Здравейте! Вие сте с предаването Healthy Lifestyle и с мен Джуджи. И тази неделя ще бъдем отново заедно в ефира на най-новата здравна телевизия COD Health. Останете с нас през следващите минути, защото ще говорим за радио и телевизия и можем ли да живеем без тях. Ще ви разкажем историята на невероятната елзаски апарели и как тя преобрази света на модата. И както винаги ще надникнем в света на любопитните новини от шоу бизнеса и не само. Няма значение кога, как и къде, сутрин преди работа, докато пътуваме или вечер преди да си легнем, дали с радиоапарата, през компютъра или телефона си, в къща или в колата, а радиото е неизменна част от нашето ежедневие. На 7 май 1895 г. руският физик Александър Попов представя своето ново откритие Първият радиоприемник в света. От тази дата до днес радиото се превръща в медията, без която не можем, която преодолява разстоянията и създава нови начини за общуване. Радиото е част от живота ни, независимо от мястото и времето на слушане. И днес радиото е най-широко достъпната медия, която се ползва с най-голямо доверие сред своята изключително многообразна аудитория. Радиото оцелява през десетилетията благодарение на непрекъснатото си развитие, и на свързано със своите слушатели. Много от световно известните телевизионни водещи са били и радиоводещи. Такъв е Дейвид Ледерман. Той обича да се шагува със себе си, повтаря всяка шага по няколко пъти, носи бели чорапи и черни обувки и твърди, че никога не се явява на екран два пъти с една и съща въртовръзка. Четири години работи в телевизия, като чете прогнози за времето и програмата на предаванията. След това се премества в радиото. Година по-късно става комик в в театър Comedy Store, пише сценари за различни телевизионни шоу-програми и само участва в тях. Скоро бива забелязано от шефовете на телевизионния канал CBS, които му предлагат да води ток-шоу. А Хауърд Стърн, например, е най-високо платеният радиоводеж в Америка. Стърн развлича публиката в ефир от 6 часа до 11.30 часа, като неуморно се закача с слушателите и се шегува издавателстват над знаменитостите в телефонните си интервюта с тях. Няколко са телевизионните версии на неговото ток-шоу, но всички след това са били закривани. А Пол Харви е един от най-влиятелните и авторитетни водещи коментатори на новините в Съединените щати. В Америка го наричат гласът на хелетолетието. Истината е, че гласът на Харви, който работи от 50 години в радиото, не може да се сбърка с ничи и друг. Аудиторията му се състои от 24 милиона слушатели на 1600 радиостанции. В своите предавания той коментира през собствена призма политическите събития и кани известни в студиото си. Харви е човек, в а, чието мнение се вслушват. През 1970 г. Харви публично убеждава президента Никсън да изтегли американските войски от Виетнам, а през 80-те години остро осъжда политическите възгледи на президента Роналд Рейган. За магията на радиото и телевизията сега ще си говорим с моя гост. Със сигурност поне веднъж сте чули гласа му и сте видели много сините му очи. Той е журналист, радио и телевизионен водещ. Той е Михаил Дюзев и аз му казвам добре дошъл в студиото на Хелти Лайфстайл. Ще я да кажа пресечна точка. И ма, пресечна точка. Се, спряха. се спряха. Много се радвам, че съм ти на гости Джуджи. Много ви харесват цветовете и много уютно. Еми, Lifestyle А лайфстайл, Ти, ти създаваш този уютно и сега и дизайна. Айде сега, и аз да ти върна и аз като ти бях гост на мене беше много приятно. И... Не, факт е, че Правиш в момента едно много хубаво телевизионно предаване. За радиопредаването е ясно, но сега ще си говорим и за радио радиотелевизия.